Здрасти, приятели! Включваме се отново. Днес бях приготвен за разходка в гората, обаче няма да е. Защото има два фактора, които ме спират. Единият фактор е, че имам болки в кръста. Не знам на какво се дължат, но си е проблем това нещо. А другият фактор е, че имаше адски много хора. Щях да ходя по пътя за Карандила, да се кача до феномен Халката. То не знам феномен ли се води, забележителност Халката. Така че това са двата фактора, които ме спряха да направя разходка днес. И затова просто ще се разкарам с автомобила по пътя за Карандила, ще се поприказваме. Защото както, ако не сте гледали предния ми клип от когато нали, започна втората вълна, така да се каже, на затварянето, аз бях направил клип. И между другото, точно след клипа се разболях. Разболях се, какви ми бяха симптомите. Висока температура. Също с колко висока? 38 нещо. Почти 39 температура имах. Това беше между другото само за един ден температурата ми. Също имах болки в цялото тяло. Най-много в гърба и в кръста имах болки. Неразположение, нали, не се чувствах добре, нямах апетит. И едва ли не бях направо убит. Но това нещо, между другото, беше само един ден. Интересното беше, че когато станах сутринта, просто усетих как, нали, не се чувствам добре и бях загубил съответно и обоняние. Вкус, мисля, че имах, дотолкова доколкото просто така си мисля. Но обонянието го бях загубил на 100%. После ходях да душа един буркан с чубрица, нямаше. После парфюм, няма. Пръскам с дезодорант, нищо не усещам. И така общо взето, така ми, така беше колко време. Може би обонянието на първата седмица започнах да си го връщам. Правя този клип сега, защото много познати, когато им казах, че имам тези симптоми, те ми казаха, ти си болен от COVID, така и така. Действително, да, аз се направих карантината, която трябваше, но поне при мен не беше нищо страшно. Другото интересно, което беше, че аз само един ден не тренирах, всички други дни продължих да тренирам, естествено, доста по-леко, с доста по-малки килограми, много се пазих, но в крайна сметка продължих да тренирам, защото имах чувство, че ако не тренирам, нали, едва ли не, няма, още по-зле ще се чувствам. Така че това е, което изкарах. Вече мина доста време, чувствам се доста по-добре. Но все пак това, което показва Кантара, което не трябва да се омаловажава, е, че съм загубил около 4 кг от своето тегло. Като се има в предвид, че аз първия ден не се храних с абсолютно нищо. А другото, което също е важно, аз не използвах никакви от труда на парец, тамоли, така нататък. Температурата я изчаках абсолютно самичка да си падне. Действително не ми беше приятно, но просто така счетах за необходимо. Не казвам, че така вие трябва да правите, просто казвам, че аз така правих.
И температурата на другия ден вече, когато се легнах и станах на другия ден, вече я нямах. Какви мерки взех, докато бях в това състояние, ще ви кажа. Взех витамини, взех аспирин, обикновено аспиринче от това разтворимото, което е. И какво друго взех, само да се подсетя. А, да, между другото започнах да пия по 30 грама ракия всяка вечер, преди лягане. Смея се, защото до сега не бях пил ракия. Нали, алкохол по принцип не пия, но от тогава реших, че това ще ми бъде лекарството, да избия всички бацили и така нататък, и започнах да пия по 30 грама ракия всяка вечер. Друго какво? Самия ден, когато не ми беше добре, започнах. Първо се накиснах краката в врела вода с морска сол. Какво друго? Преди да се легна, обилно се намазах с ракия, с по-точно греена ракия, с аспиринче вътре. Такива бабешки методи, които са доказани във времето и помагат. Не съм използвал други неща. Общо взето само бабешки методи, това ми беше. И за щастие всичко премина окей. Смея да твърда, че вече съм добре, въпреки че все още не съм си възвърнал килограмите, на които бях, и продължавам да тренирам нали, малко не по-скоро плашливо, а по-скоро внимателно, за да не се напрягам и така нататък. Как стоят нещата с храненето? Храненето продължих по стандартния начин. Не съм правил някаква по-специфична диета. И така. Друго не знам какво да ви кажа. Не трябва човек да се притеснява, защото много хора изпадат в някаква паника, когато има тия симптоми, казват: аз съм болен от COVID, едва ли няма да го преживя. Цяла година, когато си здрав, когато се храниш нормално, когато спортуваш, когато не се занимаваш с глупости, мисля, че няма да има проблем. Е, съответно, ако нямаш вторични заболявания, нали, като диабет и така нататък, защото ако имаш вече тези заболявания, много по-различно. Друго не се сещам, аз много неща между другото исках да ви кажа за това нещо, обаче друг път на предния влог си ги бях нахвърлил на едно лище и ги отмятах, а сега този път нищо не съм и малко по-хаотично ги казвам нещата, но в крайна сметка, ако се сетя нещо при обработката на самото видео, ще го добавя от вкъщи. Нека да влезнем тук. Така, приятели, мисля да не се качам повече нагоре. Това ще ми бъде. Какво да ви кажа? Пазете се, бъдете здрави. Знаете ли на кой е този паметник? Защото и аз не знам. Ще проверя в интернет и ще ви кажа. Ако знаете, може да го напишете отдолу в коментарите. И така, приятели, ще се връщам на обратно. Просто исках да ви споделя моите, нали, какво се случи с мен. Как аз изкарах, бих казал COVID, не съм се правил тест, но аз как изкарах тази болест. И да ви кажа, да не се отчаивате, да продължавате напред и само мотивацията ще стане. Само с мотивация ще стане работата. Ако ви е харесал този клип, ударете по един лайк, абонирайте се за канала и вие знаете, качвам на всеки до 7 дни нов клип. Чао от мен и до нови срещи!